Скъпи зрители, Рачо и аз, Аня Пенчева, ви благодарим, че ни върнахте отново в шоуто. Знаем, че животът ви няма да стане нито по-хубав, нито по-лек от това дали ние ще бъдем в Dancing Stars или не, макар че ние много искаме да продължим да танцуваме. Но уверявам ви, че си заслужава да гласувате, докато има в Dancing Stars една от тия прекрасни коли, които наистина могат да бъдат ваши. Така че гласувайте на номер 158-63. Хората не върнаха в шоуто, а не журито. И затова нашия първи танц смятам да направим тук. Тангото не е поклащане. Данци е колкото ти е необходимо да се насмееш, но това е сериозен танц. Това ще ми е първият танц, в който аз трябва да бъда сериозна и страстна. През цялото време трябва да бъдем като един хищник, да лазим по пода. А като чуете танго, за какво се сеща? Нещо страстно, нали? Да. Освен, че е хубава жена, е и добра танцорка. Чувствах се много спокойна, защото усещах симпатията на хората. Желая успех на тази симпатична двойка. Мога ли да ви целуна? Може. Дами и господа, танго ще танцуват Аня Пенчева и Рангел Спиров. Ти остана съвсем без дъх. Винаги се питам след танц, когато дойдеш по-близо до мен и дишаш тежко. Заради мен ли е това? Аз съм леката в двойката. Той диша тежко. На него му е трудно. Аз се забавлявам. Еми, това не е лошо да ти кажа. А сега, за да се успокоиш, нека да дадем думата на госпожа Робева. Мислиш, че това ще ме успокои? Аз мисля, че трябва да бъдеш напълно спокойна, защото съжалявам, че трябва да го кажа, но за първи път в това шоу аз видях истинската Аня Пенчева с целия блясък и талант, който притежаваш. Това беше твоя танц, Аня. Галена, заповядай. Аз мисля, че това се дължи на подкрепата на хората. Те явно, че са ти дали много смелост. Ти днес беше спокойна, сигурна, уверена в това, което правиш. Не си личиш и въобще да се притесняваш, както някои от другите пъти. Единственото, което бих искал повече от теб, е малко повече свобода. Иначе тангото е твоя танц. Много добра вечер за тебе тази вечер. Благодаря, слушам. Когато говорим, че танца е чувствено изкуство, имаме предвид точно това, което изпълни Аня. Между другото, сега в събота бях съдия на едно голямо състезание, се танцуваше много танго и точно наблюдавахме раменете на двойки, защото това е най-трудно да се запази. В танго ти го направи прекрасно. Имах много време да се подготвя цели два дни. Е, явно е за това. Явно е за това.
На кое място ще ви класира журито, ще разберете сега при радост. Добре. Заповядайте. Дами и господа, едва ли някой е забравил, но аз ще ви припомня. Тази вечер специално на гости на Dancing Stars са легендарите Stereo SMS. Айде сега, айде, тия номера са... Не, наистина слагат ми на барбекюто разни глупости. Не, аз понеже съм замислен за SMS-ите във връзка с колата и затова и аз съм разстроен. Извинявайте. Става дума за Stereo MCs, а не Stereo SMS. Очаквайте малко по-късно, тяхното невероятно стерео шоу, в което участват и професионалните дансинг танцори. Не ги пропускайте за нищо на света. Ако искате да видите какви неща правят хората по света, от време на време, както виждате, ще бъдат и у нас. Радост! Фантастичен танц направи. Наистина, гледахме те с голямо удоволствие. Очакваше ли тези коментари от госпожа Робева положителни? Да. Защото миналия път много и се разсърди на нея. Какво те засегна? Не, разсърдих се на вас, защото отрязахте в монтажа. Моите думи бяха, не може да се говори в минало време, беше когато продуцентите и публиката дават шанс, втори шанс. Да, на вас се разсърдих. Не, на нас. Ама ти сега ги извъртя нещата, защото знаеш, че ние не може да ти се разсърдим и не дигаме оценки. Не съм ги извъртяла, това беше истината. Добре. Монтажа беше грешка. Добре, разбрах, че сте ходили в Нови Искър, в пенсионерски клуб. Поканили са ви хората там и сте си прекарали невероятно. Най-много голямо оживление си предизвикала точно ти. Какво се случи там? Ами, не знам дали съм предизвикала за тях оживление, но те наистина бяха глътка свеж въздух за мене, защото, уверявам ви, много е лошо да се чувстваш най-нежеланата двойка, най-нехаресваната, най-безперспективната. Така че те отново ни върнаха в шоуто и аз наистина се чувствах добре. Зрителите наистина те обичат. Дами и господа, нека да видим сега оценките на Аня. Уважаеми съди, моля, дайте вашите оценки. Галена Великова. 8. Владимир Божилов. 9. Нешка Робева.